Здравейте, казвам се Марио Лагуров, работя като главен асистент в Националния природно научен музей в София. Работя като ентомолог, т.е. занимавам се с насекоми и по-специално дневни пеперуди и едно семейство от двукрилите насекоми или популярно казано мухите. Това са съвсем древни мухички, наречени гърбати мухи, които са изключително интересни и покриват всякаква ширина от спектъра хранителен, било то като местообитание, среда на живот, било то като дори като приспособления към свързани с начина на живот, изключително интересна група. За какво може да се доверим на ентомолозите, на нас ентомолозите, хората могат да се доверят, разбира се, за всякакви въпроси, свързани с насекоми, най-вече неприятели, затова основно ни търсят, с насекоми, които влизат в къщите ни или съжителстваме с тях от векове дори някои от тях и понякога за насекоми, които се намножават масово, това са всъщност и може би най-голямата част от въпросите, които ни се задават и хора, които идват с насекоми в мурканчета, кутийки при нас, са именно такива или с снимки дори ни изпращат, които са свързани с масово намножаване на някои насекоми или други безгръбначни животни. Любовта ми към животните стартира от най-ранна детска възраст, още може би 3-4 годишен съм бил, когато започнах да се интересувам от най-различни животни. След това, даже по същото време, дядо ми поощри тази страст и започнахме заедно да рисуваме най-различни животни. Впоследствие вече в гимназията тази страст се канализира и се насочи по-специално в областта на ентомологията, свързана с насекомите, а и други безгръбначни животни, разбира се. И от тогава, от най-ранна детска възраст, до ден днешен никога не е стихвал. Последната ни публикация е свързана с един инвазивен вид или вид нашественик. Това е една малка дневна пеперуда, пренесена от Южна Африка, отначало с мушката, посадъчен материал от мушката, на Азорските острови. Впоследствие се разпространява доста бързо по целия европейски континент, най-вече от бреговете на Средиземно море, където условията отговарят на условията, откъдето идва Южна Африка. И в момента представлява едва ли не бич за целия средиземноморски басейн. Статията е свързана с нейното разпространение на Балканския полуостров. Там добавяме и нови данни за разпространението, нови находища. Съобщаваме също така и първа находка за тази пеперуда от Република Македония. Така че доста интересно. Паралелно с това, разбира се, текат моите изследвания върху мухите, за които вече споменах, семейството мухи, за които вече споменах, мухите гърбатки, така че и там излизат редица нови интересни неща.